Глеждам се просто някой да не ме види. Здравейте на всички, аз съм Петър Генчев Soul Rage и днес отиваме във Ветрен. Обаче отиваме във Ветрен не за да снимаме. Всъщност пак ще снимаме, но обаче няма да е това главната цел днес. Днес отиваме просто на пикник. Правил съм си едно кафенце с приятели. Ще обиколим, ще видим, се посмеем. Но най-лошото, че съм дежурен в момента на работа в телевизията и може по всяко време да ме повикат, което е най-кофти, защото те. Между другото, това са закъсняването е традиция, но всъщност тук не е точно закъсняване. Ами тук е нещо по-различно, тъй като, как да ви кажа, всичко стана в последния момент. Казахме един час по-рано. Пък на мен само пътуването ми е половин час. Сори. Добър ден. Добър ден. Заветрен? Ми, ще митнем, давай. Топа джики не си, ами. Само фатура. Добре, скъпи! Айде, педал. Иди, да можем ли да пуснем музика да се слушам? Павка, как си днес? Как си, Петре? Аз ти казах, че май си много усмихнат. Разделяш ли се с камерата си? А? С камерата си разделяш? Дали се разделям с камерата? Виж сега, най-добрите, не най-добрите, застанеш, застанеш един от най-добрите, трябва винаги камерата да е в теб. Както Павката, виж, винаги се носи китарата. Смисъл, Павката винаги се носи китарата. Дига шум. Той да не биде китарист. Китарист? Кой? От кога, бе? Помня. Той не са не китарист. Сериозен ли си? Виждал съм. Аре, бе. Кажи какво искаш да кажеш на моите фенове. Кажи, какво искаш да кажеш на моите? Feel like a war! А, Пьотър пише, защото... Петър Пьотър. На работа ми казаха да се напиша, когато работих в Starbucks, ми казаха да се напиша името и аз написах Пьотър и отдолу нарисувах една камера. Чакай да го покажа. То малко се е изтъркало, да. Ето е камерата и Пьотър пише. Ти го се държа чашата. Ами те ме дараха. Те ме... Те са по-лаги. Тя се... I'm gonna get a fire. Добре, не мога да си скажа такова. Ами ляка песна, ма. Тя всъщност е специално за... Смисъл, давате... Давате, защото някакто работи места. Ами, ми дава после, като приключихме, дадаха. Явно така е съм нещата. И много хубаво в Starbucks, защото в Starbucks, между другото, аз не искам да ги рекламирам в Starbucks, обаче... Не искам да ги рекламирам в Starbucks, така още аз съм в Starbucks. Много искам да кажа... В това клипче няма продуктово позициране. Да, няма продуктово позициране, но обаче искам да кажа, че Starbucks не са наистина много точни хора от към пари, от към ваучери дори, в смисъл от чаши, кафета, в смисъл бонусите, които ви обещават и заплатите, които ви дават, това беше... ви го осигуряват дори да напустите последната седмица, но не го правете, не запускайте последната седмица или въобще е смисъл първата седмица. Пък значи Starbucks трябва да платят. Starbucks спонсор ми. Да, да. Еми, защото аз винаги съм с тази чаша. Вей, тази песен, като чух, като слушах текста. Хайде, Кейти! Може да ми обясниш защо винаги трябва да ми бъдеш във влога, бе? Обясни ми го това нещо, бе! Защо, бе? Защо, бе? А? Обясни ми защо винаги трябва да се появяваш в моите влогове. Абе, ей! Тя камерата му обича. Абе, камерата обича. Това общата снимка, ама не се притесняй, Петър изглежда грозно. Петър изглежда грозно и всички снимки. О! Така ли? Сне ли го, искам го, бага! По-фотогенич от мен няма, бе. Само погледни. Той е само Петър фотогенич ли, не си да. Ли чува? Да, не си ли чува за... Какво ти е проблема да, нашата за Петър Генч? Ай, Петър, така ли стана, баба? Извиня. Ой, няма проблем. Как така ни чува? Как беше лафа? Ко се занимавам с глупости, въобще? Само, ко се занимавам с глупости? Забелязвам ли си на всички клипове, като говори... Всичкото му е... Какво се занимавам с глупости? Защо съм тук да снимам? Да, аз съм защо да работяте? Да, че, ако се занимавам с глупости? Знаеш ти глупости, бабка? Чай, кафето ще ми падне, ме! Аз съм Карл. Така забравихме една пица, брат. Аз съм Карл с щайка от гости стиквички. Защо тиквички? И падна ли? Аз карах, не знам колко време, си го карах 500 метра, а пък един път карах, бях си купил обувки и остаях отгоре на колата.
Изпираме на кръговото на метро. Той не е. И само такова. И отзаде някак почва да ми маха, да ми свири, да сега така искам, какво му стана това моряк. Той почва в един момент, твори прозорец и почва да се сочи капак на това. Пак ли почваш да командваш, бе? Пак ли почваш да такова, бе? Не, просто никой няма да се съобрази това път с нея. Да, никой няма да се съобрази с тебе. Аз съм съгласен. Само, више. Пеше слепя. Какво пеше слепя? Той прича на пеше слепя на снимката. Даже аз предлагам не просто да не се съобразим с нея, и да я оставим с Шарана. Що пеше слепя, бе? От българ човек. Абе, няма го чула, бе. Казах ти, маняк, не съм го вземал от тъпото джамба от Starbucks. Това е Маркомо. Това е оригинална чашка на Starbucks. Колко струваше? 2,50 ли чашката струваше? 5 лея. 5 лея. Не, чай, 5 лея. Чаша е толкова. Абе, по-здрава кола от тая няма, бе. Къде ма наврах ти, бъл? За какво ще свикна да ми е? Тясно ли е мен? Давай, скача Шарана, давай. Павката си тръгна, той се разсърди и се замина. Това е. Просто. Без Павката останахме. Павка, върни се. Фак работа има, гей. Седи ми обижда колата. Може ли представи? Човек, мой какво обижда? Да, пък той е голф, аз толкова много го уважавам. Пак, беше тая кола, как ще аз ме дозетвам сега? С нейната кола. С големия Шаран. Просто лопа. Тя много свеща тая кола, човек. Ама човек е огромна, смисъл колата е огромна. Смисъл огромна кола. Ви сега, ние всички мога да си позволим тулстолоп да караме. Какво е това тулстолоп? Да. А, ви тръба. Аз май се разболявам. Трябва да спреш цигари. Том си болно и то хремово, значи трябва да спреш цигари. Аз не пуша цигари. Ти не пушиш цигари. Ти пушиш IQOS. I originally quit smoking. Да, I quit original smoking. Да. Абе, провали се, момче. Аз не обичам така. Като си слушам сигурно музика, си затваря прозорците, то пак гърми отвънка, ама някакси една идея по-интелигентна. Средна статистически направо зле. Браво, бе. Нямам вече нужда от пръста. Но пък айде, две! Айде, сезама, пицата. Дойде. Тук. Вратата беше отворена. Вратата беше отворена. Оле. Я се чуя, що ме е толкова свободно. След това разбрах, че това са подгледни просто на колата. За цели въртинян да ти си. Не, давай ми тази един много прост. Не съм прост, бе. Как ще си бира за себе си, бе? Я ще пия от твоята бира. Няма да пиш. Бай си гаш работа, ще пи от твоята бира. Ще пи от твоята бира. Не бе, съвсем си раз, не пи от моята бира. Не, не, не. Айде, бягай, взимаш бира и фанта, че остава. Тая краса, ето си вкъща. Ми аз ти мога да изляза. Лайм да го правим като хората. Нямиш пъкът първи, аз дърсят е кастрората. От умора няма, не усещаме умората. Светът ти ще обърна, не ти е упората. Ако ще го правим, да го правим като хората. Ако ще го правим, да го правим като хората. Ако ще го правим, да го правим като хората. Бе, в момента сме ветрен и почвам да търсим място, къде ще бъде. Така, нашите хора оправят тук. А ти пастът си, ли? Има, да, има. Дядах ми. Берем фазоце, ние тук си хапваме, защото дяда е малко. Най-малко е. Да, бе, айде пак започна, край. Етикета от чапка. Край. Не се спира с подготовното от позициониране, поне ти пластика. Да, че аз днеска доста неща рекламирах. Както обичате да викате. Няма да го вкарваш във влога. Ние приключихме вече, изядахме пицата, мицата и така нататък. Полежахме си, играхме на Дикс. На Дик. На Дик играх. Много яка игра.
Засямка му! Засямам го. Леко бе! Леко бе, мен! Ай сега ще покажа колко леко. Ето ли са? Ето, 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 сега ще стане. Аз съм взял едно. О, шет! Шет, шет, шет! Това го записах, записах го! Йе! Кое записа, брат? Давай, давай, давай! О, шет! О, шет, мен! Аз ще направя един влог, това е един от феномите. Ще направиш влог. Да, в момента му обяснявах за камерата, колко е добра, защото е стена много. Ти бързи къща.